Тази кампания се провежда във всички книжарници на Хеликон в страната и нейната цел е да покаже част от забраняваните книги през годините. Някои от тези книги са класически произведения, някои са съвремени, като например Хари Потър и Философския камък. Забранявани са по различни причини, било то морални, религиозни, политически. При някои книги причините са много нелепи, например Алиса, която е забранена в Китай заради това, че животните говорят вътре. Има книги, които са отхвърлени многократно от издателства, докато най-накрая са били публикувани и са станали страхотен хит. Това е историята и на Хари Потър. 12 пъти е била отхвърлена книгата, докато веднъж я одобряват и така. Върху всяка книга сме сложили историята и причината, поради която е била отхвърлена съответно или забранена. Много от книгите тук са такива, че може би не сме предполагали, че някога са били забранявани или отхвърлени. Много от тези книги са класика, много от тях всеки четящ човек обича и препоръчва, както и ние като книжари, но не се предполага, че някога са били всъщност забранявани. Кампанията ще продължи 2 седмици. Тя започва от 16 януари и е до 29 януари. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.